успяват да накарат всеки да се чувства като у дома си. Happy New Year! Щастието и здраве! любовта могат да бъдат It's alright. открити на много места, но може и никъде толкова силни, каквато е. Oh my gosh, my hands are shaking. Very well. Връзката между Диди и Крис. Be happy. И да отидат, те се като у дома си и правят всеки да се чувства добре дошъл. Браво! Благодаря на всички, че сте тук за споделите този специален момент и отправнувате началото на техния нов съвместен живот. Nice one, buddy. Good job. Снимай ме Димана и Крис. Продължаваме. На здраве! Това е клип. Не, няма да говоря на английски. На английски вече си казах речта в Щатите на тяхната сватба, така че искам на български, ама след тази реч, която техния кум каза, не знам аз дали мога нещо повече да кажа. Страшно съм щастлива, че познавам Диди и Крис, особено Диди, с която сме толкова близки приятелки от толкова много години.